Той човек не може да си движи краката. Въобще не можеше да стъпи. Не можеше да стъпи. Не може да стъпи изобщо даже. Започват краката да се движат. Дайте го това момчето. Какво му има на момчето? Рак, тумор в главата. Дух на смърт, вън от него. Рак, вън от него. Да изсъпте, да се стопи от корен рака. В мощното име на Исус. А така, нека се да си причине малко. Вървете и бъдете изцелени в името на Исуса. Изцелението започна се. Слава на Бога. Това е чудо. Чудо, да. А, чакай, чакай. А, можеш ли само да кажеш какво беше преди? Той може ли да си стъпи на краката? Въобще не можеш. Слава на Бога. Изцелението започна. Слава на Бога. Имаме живот в тебе. Живот в тебе. Какво става? Нещо става с него. Той с тази маска, аз не мога разбера какво става с него. Нещо става с него. Разрушава се. Разрушава се. Проклятието на смърт и рак се разрушава. Махни му тая маска да види. Благодаря ти Боже, Вика, благодаря ти Боже. Виж какво каза, благодаря ти Боже. Алелуя, Господи, благодаря ти Исусе. Ясна ни да те видим. Какво става с тебе, брат ми? Какво почувствам? Чувствам, че искам да припадна. Че припада и не знам, беше много трън, ама припада. Да, беше добро. Слушайте. Сега може да повърне. Няма се притесняваш и отговориш. Защото Господ освобождава в момента, тумора и рака умира и може да го изпълниш от тялото си. Така че ако повърнеш, няма се притесняваш. Вън от него в името на Исус. Тумор и рак, вън от него. И изпърни го. Знаеш колко хора повършиш? Не, няма се притесняваш. Не се притесняваш от тези неща. По-важно да сте жити. Точно така. А така. Давай. Вън в името на Исус. Тази основа на рака е амин, Боже, халелуя. Благодарим ти за ангелите ти, Господи. Благодарим ти. Ние рака умираме. Слава на Исус. Приятели, рака е убиец. Рака е убиец, обаче Исус дойде да ти даде живот. Амин. Исус дойде да ти даде живот, ти го даде изобил. Нека кажем, Исус е възкресението. Исус е възкресението. Живота. Живота. Рака е убиец. Върнем рака. Приемаме Исус. И приемаме Исус. Брате, ти също не мой човек. Само за малко дръж. Само за малко. Приеми се не. Чакай, че ще бъде. Дръжте. Чикя на мама. Значи, пишете ми после какво е станало. Ето го, детето, вижте как вижда по друг начин изглежда. Защо го бяхте сложили това на това? Той вижда! Вижда, че е спектър! Сега виждам добре. Алелуя!
казва детето. Детето казва, трябваше да ме оперират. Хорошо. Да ми оперират окото, защото виждах двойно. А сега от рака. А сега виждаш. Сега виждам какво е. Когато ми затъпаш окото, виждам като сено. Ти можеш ли на испански да говориш? Да. Я опиши на испански. Когато ми тапаш на око, пуз, ahora veo pues normal con un ojo. Y ahora con otro pues veo normal. Pero antes para poder ver normal me tenían que tapar un ojo. Para que puedas ver con otro. Por eso estaba tapando esto. Заради това е слагал това, защото е виждал два образа. Да. А сега няма нужда от това, защото вижда един образ. Алелуя! Puede ver perfectamente sin las gafas. Gloria a Dios. Aleluya. Божията химиотерапия убива рака, а ППТ убива. Човешката химиотерапия убива и рака, убива и тебе. Божията убива само рака, а ти оставаш жив, даже ти дава живот изобилен. Бъди пълен със Святия Дух. Как се казваш? Здравко! Тук оперираха ли? Оперираха го отзад. За какво? Тумор. Всички тумори умират в името на Исус. А ти ще живееш. И сега какво виждаш? Я кажи колко пръста са тук. Две. Преди пет. Преди ми са тук и тук на криво. И ти го тапаш. Преди ги виждаш на криво, а сега как ги виждаш? Сега го виждам само това. Браво! Алелуя! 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 Пишете ми какво става с него.